са, брат, затова ти казвам, търсили са тъй да ги тебе. Кой е занява, че ти долу занява? Кой занява? Лепа вреда, само един път лепа вреда ме занява. Майка звъни от Италия. Да бе, ти дигаш ли? Боми я вишмерих. Измерих. Да? А туто заключи. 30 декара трава, гледай, купай. Вчера съм махал. Мака си. Няма са махал. Ти дай една гръна ме Кора? Така гръв. Дай трилия. Кой там? Трилия съм в тъмното сече, хуй. Кой свече? Хуй ми сече. Е това. Не. Тия мартонки ми сечат. Ехе. Асето. Сетото само. Хем ти кой искаш? В тъмното Къде е сече. събалян? Няма сече. От. Аре, Рошко, отваряй другата дура. Но ти ми правиш клип да му. Не. Да ми правила ако. Не ти правя, виж, не правила. Да ми правила ако. Нека. И кой ти, кой ще му лъжиш? И не те лъжа. Ва, майка му. Ти му изкара ние с кошарка ми запрашкала. Мама ти да ще обия, ей. Мък ти, защото... Кико, швърля капачката, не га гониш. Няма Ай, ред. Жори, си вземе една чаша, ако запраш на улата. Ама нищо не фиела. А как трябва да пишва? Ама нищо не знам къде ти бил. Научи се да бъдеш мъжо. Цяло мъжете пият за Почваш жени. ли лекиха след малко? Мъжете пият, жените се лакират. Запомни го. Рошко, От грубаре. Ти пък кой да съветваш там дома си ма? 1000 пъти ли? Ко? И един ако трябва. Утре ще го качиш. Ще го кача още тази вечер. И във фейса ще го пусна. Аз знам, Кафеджията. че го качиш. Ще ти отбележа. Някакъв дир. Знам, че го качи, това голяма дяка. Не знам, че го качи. Ама не ги кача, когато е лошо, не го кача. Кажеш лоши работи, не ги кача. Не вярвам. Кое аз ще покажа пишката, не го е качила. Давай, не го е качила. Давам ти гаранция, че не го е качила. Ако трябва да качи ли да не е идиот. Малко се Ще ти паса. го кача, ще отбележа, сложи си го във фейса на профилна снимка. Ама не го е качил. Това искам да ти кажа. Той му е фейса да не го е качил, ама и други да не го е качил. Та мой къде си къде да кача, казвам, че ще не го е качил, защото ми е приятел. Да. Еми това е, дали е приятел, дали не е. Но ще натраскали, не ще натраскали. Аз си казах. Кой ми каза? Кой ми каза? Че мина и мома, че не го видях. Ко? Сети ли са се? Сега сети ли са? Сети ли са се? И като снимаш 50 минути да не дяга него. Он го каза. Имам равки. Взимам рамки. Баси. Няма. Аз ще се въобразявам. Въобразяваш ли се? Да. Не вярвам. Аре, първи път няма ли да има кихани вече? За какво трябва кихо? Защото като се напиш, винаги става така. Той тази фаза още ще го прекара. Не съм спал. Кога спал, можеш и да кихам, ама утре съм болен. Утре са вален ли? Утре съм болен. А може и да не утре. Кога? Сега си пуркам пък. Сега си пуркаш пък няма. Да бе, пуркам си и економично. Трябва да почерпиш една цигара. Копеле едната е. Еми, добре, остави и така. От така ма не му е така. Какво остави, бе? Аз къде че оставам? Кога си ми оставил, че не е менял? Миналия месец. Това няма. Не си ми оставил. Бах ти. Бах ти да го избиеш, да не го избиеш. Няма че оставя повече никога. Ако се заполе, Цигари имаш пък от мен искаш. Ах да те еба. няма че оставя вече да пушиш. Аз не искам. От тук нататък ще пушиш само дървесни кори. Дървесни кори. Да, те са най-хубави. Аз съм ги пушил между. Ще хапнеш ли малко листа? Да. Искаш ли ще дам? Дай ми огън, че пък си листата си го оставил аз.
Сега гледай ми събориш огънчето, че няма огънче. Сашко, влезе ми ще угази. Сашко, да не си го пуснал на паша, Сашко. Мръсник. Правиш такива работи, да си го прибираш веднага. Ти помня, стига ми правим, цяла вечер се смееш. Стига ми правим, цяла вечер се смееш. Що му правиш, Пламено? Да си умиш това, ако видеоцентър Брена, тълтърн. Я успея, ям... Ко? Паче, някой изкъртил тук далаверката. Нико? И отивам и аз да пия да ям вътре. Ако мой да влениш... Гадно ли е вътре? Гадно е. Гадно е. Значи да го духат. Чакай малко. Кой да те чака? Нищо. И така. Кой ще знаеш? Аз искам да се напия. Знаеш кой ще се напия? Още днес. Аз се напих само и сега. Само и сега. Само и сега. Само временно. Временно пидяра. Временно пидяра само, нали? Ще направим среща. Сашко, честно записаваш, защото това не ми дава бира. Чули? Ко? Луса ще ти кажа. Отсъди насаме. О, насаме. Значи била работа. Сашко, ти си наред. Да си вземе една чешка, тук малко бира. Чули? Като ти щеш да пиш, няма пиш. Айде, Рошко. Хакни малко листа. Ако си ми приятел. Ако съм ти приятел, няма да ги взема. Но ако си ми приятел, ще ги взеш. Не. И така. Айде, бе. Това е новините. Става лъджи да гледаш тегли по едни. Може да стане. Все тая. Вече. Сладка ли е? Кое? Сладка ли е бирата? Това е вода. Вода? Био. Когато спи. Боечка е. Много вода. Що му казваш? Алло, Сашко. Този ли си заменила? Ми дай му пари. Кой же? Да, аз ще взема. Кой же? Не взел? Кой же? Ко? Да, пари кожно. Какво кажеш? Искам маймунски музик. А сега че ми го взимам. Имаш ли бира? Който си кажеш, аз ще взема. Какво стана, Рошко? Аз ще скъпа да взима. Полека. Сарай. Дела.